А оната пиленцето как прави? Патенцето как прави? А ти как обичаш да правиш? Аз всъщност нищо не казвай, че белки ми дадат по телевизията. Покажи ми колко по-различно е с червено коса, като изгледаме филма и я хапнеме пицата. Че 2013 го зададоха въпроса, но така и не разбрах как прави лисицата. Рин, дин, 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 диги телефона, че догони ме нагона, както гони коня. Искаш ролплей, Емилка, не го мога. Че така и така съм малко Иво Андонов. Кученцето прави бау, бау, бау. Котенцето прави